Thank you.
So the verse is on the board, and those of you who can are close enough to see it can kindly repeat after me. Този стих е написан на дъската и тези от вас, които са достатъчно близо да могат да го виждат, моля да повтарят след мен. Evam pravartitam chakram. Evam pravartitam chakram. Nanu vartaya tihaya. Nanu vartaya tihaya. Aghayur indriyanamo. Aghayur indriyanamo. Mokham parta sajivati. Mokham parta sajivati. Evam pravartitam chakram. Evam pravartitam chakram. Nanu vartaya tihaya. Nanu vartaya tihaya. Aghayur indriyanamo. Aghayur indriyanamo. Mokham parta sajivati. Mokham parta sajivati. Evam pravartitam chakram. Evam pravartitam chakram. Nanu vartaya tihaya. Nanu vartaya tihaya. Aghayur indriyanamo. Aghayur indriyanamo. Mokham parta sajivati. Evam. Evam. Така. Праватитам. Праватитам. Установени от ведите. Установени от ведите. Чакрам. Чакрам. Цикъл. На. На. Не извършва. Не извършва. Ану вартияти. Ану вартияти. Приема. Приема. Иха. Иха. Този живот. Този живот. Яха. Яха. Човек който. Човек който. Ога Аю. Ога Аю. Чийто живот е пълен с грехове. Чийто живот е пълен с грехове. Индрия Арама. Индрия Арама. Удовлетворено сетивно наслаждение. Удовлетворено сетивно наслаждение. Мокхам. Мокхам. Безполезно. Безполезно. Парта. Парта. Сине на Прита. О, сине на Прита. Саха. Саха. Той. Той. Дживати. Дживати. Живее. Живее. Према. Мой скъпи Арджуна, човек, който в живота си не следва установени от ведите ред на жертвоприношения, със сигурност води живот пълен с грях. Човек, който живее единствено за да удовлетворява сетивата си, живее на празно. Коментар. Тук Господ осъжда мамонистката философия, работи усилено и се наслаждава на сетивни удоволствия. За всички, които искат да се наслаждават в материалния свят, споменатата в предишните стихове поредица от жертвоприношения е абсолютно необходима. Човек, който не следва такива правила, води много рискован живот и бива наказан все по-тежко и по-тежко. Според законите на природата, човешката форма на живот е предназначена специално за себереализация по един от трите начина – карма йога, гяна йога и бхакти йога. За трансценденталистите, които стоят над порока и добродетелта, не е нужно стриктно да се придържат към изпълнението на предписаните яги. Но всички, които се ангажират с активно наслаждение, се нуждаят от пречистване посредством извършване на гореспоменатите жертвоприношения. Има различни видове дейност. Съзнанието на хората, които не са в Кришна съзнание, със сигурност ефективно и поради това за тях е нужно да извършват благочестиви дейности. Методът Ягия е изграден по такъв начин, че личности с сетивно съзнание могат да удовлетворяват желанието си, като не се оплитат от последиците на дейностите за сетивно наслаждение. Благополучието на света не зависи от собствените ни усилия, а от аранжимента на Върховния Господ, осъществяват практика от полубоговете. Затова ягиите са пряко насочени към съседните полубогове, споменати в ведите. Макар и косвено, това също е практикуване на Кришна съзнание, защото когато някой се научи как да изпълнява яги, със сигурност ще стане Кришна съзнат. Но ако чрез изпълнението на яги човек не стане Кришна съзнат, тези принципи си остават само морални правила. Следователно, човек не трябва да ограничава напредъка си единствено до точката на моралните правила, а да се издигне над тях и да достигне Кришна съзнание. И приемам още веднъж. Мой скъпи Арджуна, човек, който живота си не следва установени от ведите ред на жертвоприношения, със сигурност води живот пълен с грях.
Човек, който живее единствено, за да удовлетворява сетивата си, живее на празно. Бачалам хагаманай тегрим и пачалам манде сигурно и нетаденам. So, the Supreme Lord has one name, well he has, of course, unlimited names, but one of these names is Yajna. Yajna means sacrifice. Върховният Бог има едно име, всъщност той има безброй имена, но едно от тях е Yajna, това означава жертвоприношение. It's called sacrifice because through sacrifice. So why should a human being perform sacrifice to the Supreme Lord? Защо трябва човешките същества да извършат жертвоприношение за Върховния Бог? Well, here in tonight's verse, a very clear argument is given. В днешния стих е даден един много убедителен аргумент. That if a human being fails to make sacrifice to God, to Krishna, then he lives this human life uselessly. Че ако човешкото същество не извърши жертвоприношение за Бога или за Кришна, то тогава живее живота си напразно. What that means is that there is no difference between such a so-called human being and a beast. Тоест, няма разлика между едно такова човешко същество и едно животно. And indeed, according to the law of karma, such a human being who simply leads his life for enjoying the senses will be placed in some lower beastly form of life in the next birth. И според закона на кармата, едно такова човешко същество, което използва живота си само за да се наслаждава със своите сетива, наистина ще попадне в някоя ниша животинска форма. Entity. Например, тогава човешкото същество започва да разбира себе си и своята истинска самоличност. Our true identity is that we are eternal spiritual beings. Нашата истинска самоличност, това е на вечни духовни същества. And we have an eternal relationship with the supreme spiritual being. И имаме вечна връзка с върховното вечно духовно същество. And that relationship is a relationship of service. И тази връзка е означава връзка на служене. We are servants by our eternal spiritual identity. Ние сме слуги, това е нашата вечна духовна самоличност. Our problem in this material existence is that we are intoxicated by matter. И проблемът, който ние имаме в своето материално съществуване е, че ние сме като опиянени от материята. And thus we think we are the lords and the masters. И затова ние мислим себе си за господари и властители на този свят. Nature is ours to claim, to control, to enjoy. И смятаме, че тази материална природа е наша, че ние имаме някакви права от нея да управляваме и да се наслаждаваме. And indeed in this material world we actually think ourselves to be matter, not spirit. И всъщност в този материален свят ние мислим, че сме материя, а не дух. We think that this material body we have is most wonderful. Ние мислим, че материалното тяло, което имаме, е много прекрасно. We become very proud of it. Много се гордеем с него. And this is our illusion. This is our great foolishness. И това е нашата илюзия. Това е нашата голяма глупост. That illusion is nicely explained, nicely pointed out in a little story from India. Тази илюзия е много добре обяснена в една кратка история от Индия. It's a story of a man who's who's a farmer of pigs. Това е историята за един човек, който отглежда свине. So
He was keeping many pigs and he was always interested to find food for them, to make them nice and fat. Той има много свине и постоянно се занимава с това как да им достави храна, за да се чувстват те добре и да дебелеят. So one day he happened to come to a sandy field, which was it was outside of one village, and this field was the toilet, the place where people of the village went to pass stool. И веднъж той попадал на една сечлива местност, това било извън селото, в което той живеел, и там всъщност и на това място хората от селото отивали, за да удовлетворяват естествените си нужди. So he saw all this stool in the field and he thought, oh, hogs, pigs, they like stool. This is will provide many, many days of food for my pigs if I can collect all this stool. Той видял всички тези изпражнения струпани там и казал, че всъщност това е прекрасна храна за неговите свине, защото те обичат да точно такива неща и че ще им осигури храна за много-много дни. So he found a basket and he went into the field and he picked up all the old dry stools and filled up the whole basket. Той взел един кош и събрал всички сухи стари изпражнения, докато напълни целия кош. And then he put the basket on top of his head and he started off down the road for his pig farm. След това качил кош на главата си и тръгнал надолу по пътя към своята свине ферма. People in India, they carry things on their heads. Хората в Индия носят предметите на главата си. So along the way it started to rain. Но по пътя го стигнал дъжд. And the rain water fell into the basket and made all the dry stool wet. И този дъжд проникнал в коша и увлажнил всички изпражнения. And then that stool started to leak through the basket. Тогава те започнали да капят през коша. And it dripped down all over his face. Започна да тъкат по лицето му. And then onto his clothes. Дрехите му. Till after a while he was completely brown and he was smelling very bad. И не след дълго той целият станал кафяв и от него се издава ужасна миризма. But still he was running along his way very happily. Но въпреки всичко, той вървял надолу по пътя много щастлив. Now some people who had taken shelter under a tree because of the rain, they saw him coming and they were very shocked. Някои хора, които са били скрили от дъжда под едно дърво, го видели да се приближава и много се оплашили. And they said, hey, what's wrong with you? You're covered from head to foot with stool. Те му казвам, какво се е случило с теб? Ти цели от главата до петите си целият в лайна. And he became very indignant to hear this. Когато чул това, той изведнъж стана много изкумен. Много се възмутил. He said to these people, this is not stool, this is pig food. Ще му казвам, това не са изпражнения, това е храна за свине. So this little story illustrates the illusion that we have fallen into by identifying with this body as ourself. Тази история показва каква е илюзията, в която всички сме изпаднали, като се отъждествяваме с това материално тяло. This body is actually a bag which is filled up with very distasteful substances, including stool also. Това тяло е една турба, напълнена с най-различни отвратителни вещества, включително изпражнения. And this body is actually covering our consciousness, which is spiritual, which is pure. И всъщност това тяло покрива нашето съзнание, което е духовно и чисто. But because of foolishness, because of attachment to matter, we have completely forgotten. And we don't see that this is a very embarrassing situation for the soul to be covered up
by the nasty substances of this body. Но поради своята заблуда, поради своята привързаност към материята, поради своята глупост, ние всъщност сме заблудени, ние не разбираме, че това тяло покрива душата. Това тяло е изпълнено с всички тези отвратителни неща. And if someone points this out to us, we might, just like that pig farmer who said, this is not stool, this is pig food, we might say, oh, this body is not terrible, this body is me, and I am very nice. И ако някой ни каже това, ние точно като този гледач на свине ще отговори, не, това тяло не е отвратително, това тяло съм аз, това тяло е много хубаво. So the process of yajna, of sacrifice, is meant to bring us out of this craziness, this illusion, and return us to our real position, that we are spirit and we are servant of God. Процесът на ягия или жертвоприношение е предназначен да осъзнаем истинското си положение, че ние сме слуги на Бога, че ние сме чисти духовни същества. Another transformation that occurs when we engage in yajna is that our relationship with matter is purified. Една друга промяна, която настъпва, когато ние се занимаваме с ягия, това е, че нашата връзка с материята се пречиства. Actually, matter is the energy of God. Всъщност, материята е енергия на Бога. And thus, matter is also ultimately spirit. И затова в крайна сметка материята също е дух. What we are seeing is as matter right now is actually the form of our own ignorance. Това, което ние виждаме като материя, не е нищо друго, освен формата на нашето собствено невежество. Actually, the reality is that everything is Krishna's energy. Действително, всичко е енергия на Кришна. So our illusion arises from our misconception that we think this is my energy. И нашата илюзия възниква от нашата погрешна представа, когато ние си мислим, че това е наша енергия. And thus we try to possess matter. И когато ние се опитваме да притежаваме материята. That is ignorance. Това е невежество. So sacrifice. Sacrifice means you sacrifice your possessions in the service of God. Жертвоприношение означава да пожертваш своите притежания за служението на Бога. Now if somebody objects, I don't want to sacrifice my possessions, I want to hang on to them and enjoy them. Някой може да каже, аз не искам да жертвам своите притежания, аз искам да си ги задържа и да им се наслаждавам. That's very foolish because everything will be taken away from us sooner or later. Но това е много глупаво, защото рано или късно ние ще загубим всичко. Everything, including this body, has been loaned to us by the total cosmic energy of this universe. Ние сме взели всичко, което притежаваме, дори собственото си тяло, от тоталната космическа енергия на Вселената. And it will all be taken back. И всичко ще ни бъде отнето. So again, it is very foolish to become attached to anything in this world. Затова е много глупаво да се привързваме към каквото и да било в този свят. Attachment simply means suffering. Привързаността означава само страдание. And like there's another short story from India. Както се казва една друга история от Индия. This is the story of one story of the life of the Buddha. Тя е от живота на Буда. So the Buddha once came to a city called Savatthi in North India. Веднъж Буда отишъл в един град наречен Савати в Северна Индия. And he stayed at the house of a very wealthy family. He stayed at the house of a very wealthy family. И той отседнал в дома на едно много богато семейство.
And every day he was giving lecture at his house. И всеки ден в тази къща той давал лекция. So one day, the lady of the house, whose name was Vishakha, she came to the lecture dressed in the cloth of mourning. That means just like, I guess I'll have to explain, just like in the West, when someone dies in the family, then the women will wear all black. So in India, they wear white when someone dies. But anyway, she was wearing this cloth of mourning, of bereavement, and she looked very unhappy. И една вечер на лекция шла стопанката на къщата, но тя била облечена в траур. На запад, когато някой почине, хората се облекат в черно, а в Индия траурните дрехи са бели. И тя дошла облечена в траурни дрехи и изглежда много нещастна. And the Buddha asked her, Vishakha, what has happened? You are very sad today. Тя се казва Вишака и Буда я попитал, какво се случило с теб? Изглеждаш много тъжно днес. And she replied, yes, my granddaughter suddenly died. Тя казала, да, внезапно почина моята внучка. And I was very attached to this girl. Аз бях много привързан към това момиче. So now I am most unhappy. Затова сега съм толкова нещастна. So the Buddha said, so Vishakha, how do you think you will become happy now? Buddha казал, добре Vishakha, как мислиш, че отново може да станеш щастлив? Do you think you would become happy if you had many, many, many more relatives? Мислиш ли, че ще бъдеш щастлив, ако имаш още много, много роднини? How would you like to have as many granddaughters as there are people in the city of Savatthi? Искаш ли, например, да имаш толкова внучки, колкото хора има град Савати? Do you think that would make you happy? Мислиш ли, че това ще те направи щастлива? And she said, yes, that would be wonderful. Да, това ще бъде прекрасно. And then Buddha asked her, and how many people do you think die every day in Savatthi? След това Буда попитал, а според тебе, колко хора умират на ден в Савати? And she thought for a minute and she said, maybe 10. Тя помислила малко и казва, може 10. And then Buddha said, so that would mean that every day you would be 10 times more unhappy than you are now. Тогава Буди казва, това означава, че всеки ден ти ще бъдеш 10 пъти по-нещастна, отколкото си сега. And then Buddha said, if you have 100 attachments, 100 family attachments, then you will have 100 sorrows. Сега Буди казва, ако ти имаш 100 привързаности, ако ти се привързва към 100 свои роднини, това означава, че след това ще страдаш 100 пъти. And if you have 50 family attachments, you will have 50 sorrows. Ако имаш 50 привързаности, ще имаш 50 скърби. And if you have 10 family attachments, you will have 10 sorrows. Ако имаш 10 привързаности, ще имаш 10 скърби. And if you have 1 family attachment, you will have 1 sorrow. Ако имаш една привързаност, ще имаш една скърб. And if you have no family attachments, you will have no sorrows. И ако нямаш нито една семейна привързаност, то тогава няма изобщо да скърбиш. So, well, the question now comes, well, how is it that we can have no family attachments, no attachments of any sort? Но тогава въпросът, който възниква е, как е възможно да нямам никакви привързаности към семейството, изобщо никакви привързаности? Because after all, we are born into a family, we have a mother and a father and sisters and brothers. Защото в крайна сметка всички ние сме родени в някакво семейство. Ние имаме майка и баща, брати и сестри. And even we see devotees of Krishna, they get married, they have children. И дори предадените на Кришна, те се женят, те имат деца. So this is family. So how is it that they can become detached from this? Това е семейство. И как те могат да постигнат непривързаност към всичко? And so the answer is by jagya,
by sacrifice. И отговорът е чрез джаги или жертвоприношение. Because by the process of sacrifice we see that actually everyone is in Krishna's family. Защото чрез процеса на жертвоприношенията ни може да разберем, че всички са членове от семейството на Кришна. Krishna says in the fourth chapter of Bhagavad Gita that when one comes out of illusion, then one sees that all living beings are in me and are mine. Кришна казва, че има това на Бхагавад Гита, че когато човек излезе от своята заблуда, той тогава вижда как всички живи същества са в него и са негови. Смисъл на Кришна. Another transformation that occurs when the human being engages in sacrifice is that he learns what real pleasure or real happiness is. Друга промяна, която настъпва, когато човешкото същество се занимава с жертвоприношение, че то разбира какво е истинско щастие и истинско удоволствие. Here in this verse you see the word indriya ramo, which means sensual pleasure. В този стих виждаме думата индрия рамо, което означава сетивно удоволствие. So Krishna is saying that one who thinks that sense pleasure is happiness, he's wasting his whole life. И Кришна казва, че този, който смята сетивното удоволствие за щастие, той пропилява живота си. Now, but actually, one can experience, or one does experience, happiness, real happiness, through the senses. Човек може да изпита истинско щастие. Човек наистина изпитва истинско щастие чрез сетивата. But not these material senses. Но не с тези материални сетива. Through our real senses, we can experience real happiness. С нашите истински сетива ние можем да изпитаме истинско щастие. And our real senses are spiritual, are transcendental. А нашите истински сетива са духовни и трансцендентални. So, right now our real senses, our spiritual senses are sleeping. Сега нашите истински духовни сетива спят. And this so-called sense experience that we're having now is actually a very dim reflection of real sense experience. И това така наречено сетивно възприятие, което ние в момента получаваме, е едно много неясно отражение на истинското сетивно възприятие. So we have to wake up our senses in order to experience real happiness. Затова ние трябва да пробудим сетивата си, за да можем да изпитаме истинско щастие. And that awakening of our spiritual senses is accomplished by jagya, or in other words, engaging the senses in the service of Krishna's senses. И пробуждането на нашите истински сетива осъществява чрез джагия или използването на сетивата, на служенето на сетивата на Кришна. Because our senses, our spiritual senses are nothing other than tiny expansions or tiny extensions of Krishna's absolute transcendental senses. Защото нашите сетива не са нищо друго, освен малки миниатюрни продължения или експанзии на абсолютните сетива на Кришна. Just like the sense of sight. So this the sense of sight has its origin in Krishna. Krishna is the original witness or the original seer of everything. Например, сетивото зрение, неговият източник, неговият първоисточник се намира в Кришна. Кришна е изначалният зрител или свидетел на всичко. And Krishna's seeing power, it is full of absolute potency. Зрителната способност на Кришна притежава абсолютно могъщество. For instance, the Vedas explain that by Krishna's glance, this whole material existence comes into being.
Например, Веда се обяснява как просто чрез погледа на Кришна се появява цялото това космическо проявление. And similarly by Krishna's glance, just by his seeing, he can accept our offering in sacrifice. И просто с погледа си Кришна може да приеме това, което ни го предлагаме като жертвоприношение. So our seeing power is just a very minute extension of Krishna's seeing power. Така че нашата зрителна способност е едно съвсем малко продължение на зрителната способност на Кришна. So if we try to separate our power of sight from Krishna's, then our power of sight becomes useless. Ако ние се опитаме да отделим своето зрение от зрението на Кришна, то тогава нашето зрение лишено от всякакъв смисъл. As soon as we do that, then all we can see is the form of our own ignorance all around us. This dead material nature. Когато ние направим това, всичко, което ще виждаме, ще бъде само формата на нашето собствено вещество, тази мъртва материя по нас. But if we reconnect our power of sight or any of our senses in Krishna's service, then immediately we see this spiritual essence behind everything. Ако ние отново свържем своето зрение и кое да е от другите си сетива в служението на Кришна, то тогава ние ще виждаме духовната същност, която стои зад всичко. Now Srila Prabhupada mentions in this purport that there are different kinds of sacrifice that are given in the Vedas. Srila Prabhupada споменава в този коментар, че във Ведите са дадени различни видове жертвоприношения. But actually in this present age, which is the age of Kali Yuga, or the age of gross materialism, there is only one sacrifice which is effective. Но всъщност в настоящата епоха, Кали Юга или епохата на груби материализъм, само на жертвоприношение може да даде резултат. It is the most simple sacrifice, but yet most potent sacrifice. Това е най-правилното жертвоприношение, но в същото време то е най-могъщото. That is the sacrifice of Harinam, of chanting the holy name of Krishna. И това жертвоприношение се нарича Харинам или възпяване на святите имена на Кришна. In ancient times, to perform sacrifice meant that one needed to have very, very much money, much wealth, in order to amass all the ingredients, proper ingredients, for a Vedic fire sacrifice. В по-стари времена, за да може да се направи едно жертвоприношение, са били необходими много средства, много пари са трябвали, за да се доставят всички необходими съставки за извършването на огнено жертвоприношение. But in this age, to perform sacrifice, all we need is our tongue, all we need is our ears. В тази епоха, единството, от което имаме нужда за да извършваме жертвоприношение, нашият език, нашите уши. So any one of us can chant the name Krishna and hear it. Всички ние можем да повтаряме името Кришна и да го слушаме. In this way, by hearing and chanting the name Krishna, very quickly we come to our real identity, understanding ourselves as being spirit and servant of God. По този начин, когато повтаряме и слушаме, ние много бързо ще можем да постигнем истинската си самоличност, да разберем, че сме слуги на Бога. Very quickly we purify our whole relationship with this matter around us. We can see it as being Krishna's energy, spirit. Много бързо ние ще пречистим връзката си с материята, която се намира около нас. Ще почнем да я виждаме като енергия на Кришна. And very quickly our spiritual senses awaken. И много бързо ще се пробудят нашите духовни сетива. And they connect with Krishna's senses. И ще се свържат с сетивата на Кришна. And thus we feel transcendental ecstasy. И по този начин ние ще изпитваме трансцендентален екстаз. Because with these senses we are searching for happiness, all of us, at every moment. Защото ние непрекъснато всеки един миг търсим щастие със сетивата си.
But those who are not Krishna conscious, they are groping in darkness for this happiness. Но тези, които не са Кришна съзнание, те търсят слепешката, това щастие в мрака. And thus they are cheated by Maya. И затова те биват измамени от Майя. That means they accept sinful activities as being happiness. Тоест, те приемат греховните дейности за щастие. This verse says, Agahyu Indriyaramo, to try to enjoy these material senses means to commit so many sins. Този стих се казва Агрил Индриярамо. Да се опиташ да се наслаждаваш на сетивата си, това означава да извършваш толкова много грехове. So one who is in darkness, he thinks that activities like eating meat, eating flesh, illicit sex, enjoyment, gambling, intoxication. He thinks these kind of sense activities will make him happy. И човек, който потънал в мрак, си мисли, че месоядството, това да си яде плът, наслаждаване извън брачния секс, хазарта и алкохола, тези неща могат да го правят щастлив. But all this does is lead us to our own destruction. Всички тези неща водят единствено до нашето собствено унищожение. Actually, these sorts of activities, meat eating, illicit sex, gambling, intoxication, these are the pleasures of the demons. Всъщност всички тези неща, настоятелство, извънбрачен секс, хазарт и приемане на интоксиканти, това са дейности характерни за демоните. We find in the Vedic scriptures there are many, many histories given of demons in ancient times who tried to enjoy life through sinful activities. В ведическите писания откриваме много, много истории за демони, които са се опитвали в тия по-стари времена да се наслаждават чрез извършването на греховни дейности. And they all destroyed themselves. И всички, крайна сметка се унищожават. Because they were breaking the laws of nature. Защото те нарушават природните закони. When we break the laws of nature, then nature manifests her destructive feature. Когато ние нарушаваме закони на природата, то тогава тя проявява своята унищожителна същност. She's personified by the goddess Kali, who is worshipped in India even today. Our hands, we engage in so many sins that we create so much bad karma. So this goddess Kali, she wears the hands of sinful people as a dress. Която се шита от човешки ръце, понеже със своите ръце ние извършваме много греховни дейности. Когато така, нейната дреха е направена от такива ръце. So goddess Kali's presence is felt in this world wherever there is mass destruction. И присъствието на богинята Кали може да се почувства в този свят, всеки път, когато настъпва масово изтребление, disaster, бедствия, poverty and want, бедност, недостиг. Wherever there is turmoil and confusion. Навсякъде, където има неспокойствие, притеснение. So, when goddess Kali does her dance, then the civilization of the demons, it totters and then it collapses. Когато богинята Кали започна да танцува, тогава цивилизацията на демоните започва да се... Тогава не, устоите на цивилизацията на демоните се разхлащат и цяла цивилизация се срутва. Because the civilization of the demons is built up on a very poor foundation, a foundation of ignorance and sin.
Защото тези устои са много слаби. Те са нищо друго, освен невежество и грях. So when we look at the world today, we see the world is tottering. Ако погледнем днешния свят, видим, че той се клади. So this is an indication that modern life is full of sins and the material nature is reacting with her destructive aspect. Това е признак, това показва, че съвременният свят е изпълнен с грехове и материалната природа реагира, тя проявява своята унищожителна същност. So, but when we simply perform this this very simple jagya, the chanting of the holy name of Krishna. Но когато ние извършваме тази много проста джагия, възпяването на святите имена на Кришна, then we wake up out of this ignorance. Тогава ние ще се пробудим от това невежество. And we see immediately that these sinful activities will not bring us any happiness. Веднага ще разберем, че тези греховни дейности няма да ни донесат никакво щастие. There is nothing to enjoy in them. Тя няма никаква наслада. Indeed, they simply degrade the soul. По-скоро, те само водят деградацията на душата. And this chanting of Hare Krishna leads us to a higher transcendental taste of happiness. Възпяването на Хари Кришна ни издига до едно по-висше, трансцендентално щастие. Feeling this taste, we very enthusiastically engage our senses in Krishna's service. И усещайки неговия вкус, ние с голям ентусиазъм използваме сетивата си в служене на Кришна. So, this International Society for Krishna Consciousness, these devotees, which you see here, they have all entered this culture of sacrificing the senses in Krishna's service. И така, международното общество за Кришна съзнание, тези предни дами, които виждате тук, те всички са взели участие в това жертвоприношение, което сетивата се използва в служене на Кришна. Well, these devotees you see here, they were all born in this country, in Bulgaria. They don't come from another planet. They don't even come from India. Предано даме, те всички са родени в България. Те не идват от някаква друга планета, не идват дори от Индия. But they are living very, very differently from the average Bulgarian. Но техният живот се различава много от живота на средния българин. They are living free of these four very great sinful activities which are pervading the whole world today. Meat eating, illicit sex, gambling, intoxication. Те са освободени от тези четири много, много страшни греховни дейности, които са проникнали в целия свят в днешно време. Месоядството, азартът, извънбрачният секс и приемане на интоксиканти. People think that, well, if they're not doing these things, then they must be living a very dry and hard life. Хората си мислят, добре, ако те не извършат тези неща, то тогава животът ни трябва да е много сух, много скучен. Their senses must be, and their minds must be very agitated because they're so repressed. Животът ни трябва да е много тежък. Техните сетива и умове трябва да са много силно възбудени, защото са потискани по такъв начин. But that's not a fact. Krishna consciousness is not a process of repression. Но това не е така. Кришна съзнание не е процес на потискане. Krishna consciousness is a process of liberation, liberating the senses from foolish activities. Кришна съзнание е процес на освобождение. Кришна съзнание означава освобождаване на сетивата от глупави дейности. And raising sense activity up to the blissful platform called Sat Chit Ananda.
Издигнато на сетивата до равнището на блаженството, което се нарича Сачитананда. Сачитананда means eternity, full knowledge, full happiness. Сачитананда означава пълно щастие. So this is all of this can be understood by anyone. Anyone here today, if they simply take up this chanting of the Hare Krishna mantra. И всички, всички вие, които сте днес тук, можете да разберете това, ако започнете да повтаряте Hare Krishna mantra. Now, there's one last point about sacrifice. That when we sacrifice to Krishna, then Krishna benedicts us. Krishna, He accepts our offering and He blesses us. И последното нещо, което е важно за жертвоприношението. Когато ние извършваме жертвоприношение, тогава Кришна ни благославя. Той приема това, което му предлагаме и ни дава своето благословение. And that benediction, that blessing of Krishna, is that He simply reveals Himself to us within His heart, within our hearts. Тази благословие на Кришна е, че Той просто ни се разкрива в самите нас, в нашите сърца. In other words, the whole spiritual world unfolds within the heart of the purified sacrificer. Или иначе казано, целият духовен свят се разгръща в сърцето на този, който се причисти с жертвоприношенията. And one realizes himself in his eternal form as a devotee in the spiritual world. И човек осъзнава самия себе си в собствената си духовна форма на предано даден духовен свят. Right now, our consciousness is immersed in this temporary physical form, which we think is our identity. В момента нашето съзнание е покълнато от тази временна материална форма, която ние смятаме за своята личност. And in this form, we are trying to engage in lila, in pastimes. И с тази форма ние се опитваме да извършваме лила или забавления. Each of us are trying to discover some meaningful activity in this world. Всеки от нас опитва да открие някаква смислена дейност в този свят. Someone is trying to be student, someone is trying to be a factory worker, someone is trying to be housewife. We think this is the meaning of our life, to be these things, to engage in these activities. Някои се опитват да следват, други се опитват да бъдат работници, трети да бъдат просто домакини вкъщи. Хората си мислят, че това е смисъл на живота, ако те се занимават с тези неща. But no, Krishna says, moga partha sajivati. There's no meaning in this kind of life. Но Кришна казва, moga partha sajivati. Такъв живот е лишен всякакъв смисъл. Because it is just a flash in time. Защото един такъв живот е само, проблясва само за секунда във времето. This body we have, what is it? It is like a bubble. It's like a bubble in the sea, which comes into being and then an instant later it disappears. Това тяло, което ние имаме като морската пяна, което се появява и следващия миг отново изчезва. So, if we want to find real meaning, the real meaning to our existence, that we should know, that is already there in our eternal spiritual identity. И ако ние искаме да открием истински смисъл на своя живот, трябва да знаем, че този смисъл е заложен в нашата истинска духовна същност. But we can only understand this eternal spiritual identity by the mercy of Krishna. He must reveal it to us. Но ние можем да разберем тази истинска духовна същност единствено по милостта на Кришна, когато Той ни разкрие. So,
If you simply take up this process of chanting the Hare Krishna Maha Mantra, ако вие просто започнете този процес на възпяване на Харе Кришна Маха Мантра, and you allow this chanting to purify your heart, и позволите на тази мантра да пречисти сърцето ви, that means that one has to chant the Hare Krishna Mantra regularly, every day. Това означава да повтаряте Харе Кришна Мантра редовно всеки ден. And one has to refrain from sinful activities. Да се въздържат от греховни дейности. So if we do this, then the heart becomes completely pure, just like crystal. Ако направим това, сърцето ни ще стане напълно чисто, кристално чисто. Or Lord Chaitanya has compared the heart to a mirror, a crystal mirror. Или пък както Бог Чайтанья сравнява сърцето с огледало, с кристално огледало. So in this clear, pure crystal, we can see our real identity. И тогава, в този чист кристал, ние ще можем да видим своята истинска същност. So this real identity is what we're all looking for in life, even now, even we may not be devotees of Krishna. И тази наша истинска същност ние търсим през целия си живот, дори и сега, когато не сме предани дадени на Кришна. Each one of us here, we're trying to realize ourselves in some way or other. Всички ние, които се намираме тук, се опитваме да разберем себе си по някакъв начин. We're trying to realize the full meaning or the full worth of our own existence. Ние се опитваме да разберем смисъла, стойността на нашето съществуване. But as long as we remain in this world of material sense pleasure, trying to find our purpose in life through sense gratification, then we will be cheated by illusion. Но до тогава, докато ние продължаваме да стоим в света на материалното сетивно удоволствие, докато ние се опитваме да намерим целта на своя живот чрез сетивно наслаждение, тогава ние ще бъдем мамани от иллюзията. Авидья карма. In our ignorance, we will engage in so many hard, troublesome activities. От невежество ние ще се занимаваме с много неприятни, мъчителни дейности. Just like this modern life, this modern civilization has become so difficult, so troublesome Например, for people everywhere. Живота на съвременната цивилизация става толкова мъчителен, толкова труден за хората навсякъде по света. People are in so much anxiety today. В днешно време хората са толкова неспокойни. And for what? И за какво? They don't even know for what. They have no answer to anything. Те дори не знаят защо. Те нямат никакъв отговор за каквото и да било. So this is, yes, this is Maya. This means we're being cheated. Working hard day in, day out. And Maya is paying us for our work. Old age, disease, death. Това означава Майя, това означава иллюзия. Ние работим непосилно, ден след ден, и Майя ни се отплаща с старост, болест и смърт. So, what we are asking today is that you simply open up your hearts to your real self. И това, за което ви молим днес, е просто да разтворите сърцата си за своето истинско аз. Which is beautiful. Което е красиво. Which is eternal. Вечно. Which is full of bliss. И блажено. And which is a servant of Krishna. И е слуга на Кришна. So I want to
ask everyone right now to chant Hare Krishna with me. И затова искам да помоля всички вас сега да повтаряте Хари Кришна с мен. We've been speaking now at length about how we can shake off the illusion of this material identity. До сега говорихме надълго и широко как можем да се оттърсим от илюзията на отъждествяваното с материята. By a very simple sacrifice. Чрез едно много просто жертвено приношение. So now we want to ask everyone to kindly on this day make this experiment with this process of sacrifice of the holy name. И сега искаме да помолим всички вас днес да направите този експеримент с повтарянето на Святото име. So I'd like to ask everyone to stand up. И сега искам да помолим всички да станат. Now, you can all clap your hands like this.